Гледайте ги. Ох, гледайте ги къде си пасат. Те не знам дали се виждате, бе. Къде си пасе животното. Там горе има още две. Там горе-долу има цяло стадо с коне. Цяло стадо с коне. Погледнете каква мизерия тук, бе. Майка ви ще еба мръсна деба. Машата майка. Тук ли ще ядат животните, а? Това ли ще ядат животните ви, бе? Това ли ще ядат животните? Вие сте помяри. Аз съм в гората. Вие сте помяри, бе. Говорите, че аз съм луд. Мислите си, че се излагам. Това са плодовете на вашето съществуване. В гората, бе. В гората е това, бе. Ги животните къде си хапват. Спокойно. Ги. Там горе другите двечките. Тук има едно до мен. Биче. Вие сте ненормални. Там долу има още. Погледнете, бе. Погледнете тук какво е, бе. Погледнете, бе. Със всякъде, бе. Ето ви. Шкафове. Помията ви. Погледнете тук какво е, бе. Там се вижда пушещите ви заводи, дето ни троват. Гледайте, бе. Това нормално ли е? Това нормално ли е?